Сега предстои да разберем за една зловеща катастрофа, в която участваше едно коло и 4 нежни ромски ши. Ние там го прележим тази кола. Ние пеше идваме той момчето с колелото. Голяма сила кола. Ние отгоре го виждаме, то караше някъде към 60-70. Като гледам как изглеждат очевидците, се питам как ли изглежда пострадалия. Като го прастал един път с колелото и два пъти отгоре, така, като парашют го свърли. На това му се казва циганско колело. 3 карат пеша, а 4-тия кара колело. Поездача бил ли е пиян? Моля? Пиян пил ли е поездач? Малко, колко да е малко? Малко пи. Да. Ако колкото вас, ви в момента сте пили доста. Не. Малко. Така да е, малко по малко и става голямо. Това малко може да не е видял колата той. Сега, господине, мога ви моля, ние видяхме случай, че удари тази кола с силно положение. Доста сте пили. Не сме пили доста. Той така изглежда. Така говоря и плюс това съм чистоглед момче. Аз не виждам. Ами то с тези градуси всичко му се е изчистило пред очите. Плюс това съм чистоглед момче. Сте го ударили отдалеч. Виж какво направи кола, виж какво направи. Направо го съсипа това коло. Глед, за нищо не става вече. Ние бяхме 4 на гарата. Пехме по 2-3 ръки и от тук излизаме долу. Никаква вина няма шофьора. Значи е виновен, защото и той е пиян. И аз съм пиян. И 4 сме пияни. Най-накрая един призна за 4. Ма все пак няма ли да видим и циганина с колелото? В видимо добро състояние, пострадалият бе откаран в болница за преглед, а неговите приятели продължиха в посока към най-близката кръчма.